Заповядайте на благотворителния квиз на Британското посолство. Тази година каузата е Фондация Конкордия България. През коя година е основана Конкордия България? Конкордия България е основана през 2008 година като част от международната мрежа на Concordia Social Projects. Колко души е подкрепила Фондация Конкордия България през миналата година? Миналата година сме подкрепили над 2000 деца, младежи и семейства. Какви социални услуги предлага Конкордия България? Предлагаме социална подкрепа, образование, подслон, психологическа консултация и съдействие при намиране на работа. Кои са основните ценности на Конкордия? Сърдечност, кураж, ангажираност, възможности,